Здравейте, добре дошли в канала ми. Днес ще ви представя една рецепта за пълнени пиперки с яйце и сирене, като за целта съм си приготвила 7-8 по-големи пиперки, яйце и сирене. Първоначално ще започна като си измия пиперките и ги изтърбуша. Почиствам вътре да няма останали сенки. Измивам отново с вода и оставам в купа. Пиперките са почистени и преминавам към подготвяне на плънката. В купа съм си сложила една буца сирене, моята е около 800 грама. Ще я натруша с помощта на вилица. Добавям и яйца. Добавих си още 2 яйца, като общото количество, което съм сложила, стават 8. Разбърквам и пълня пиперите. Ето ги готовите пиперки. Добавила съм си още 2, тъй като плънката ми стана повече. Междувременно съм си сложила на котлона в тиган да загрея олио и преминавам към пърженето им. Ето ги готовите пиперки. Ако този видеоклип ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия при наличие на нови клипове. Благодаря! Приятен апетит!